са чудни, са приятелки, са талантливи. Всяка тича в своя писта. Едната прави красива музика, другата прави хората красиви. Абе, какво да ви кажа? Маги Джанаварова и Жени Джаферович, добре дошли. Добре заварили. Как сте, момичета? Лятото дойде. Чудесно. Усещате ли го вече? Аз съм го яхнала така от около месец и половина. Не го пускам, да. Ти не го пускаш, сега ще ми кажеш, защото не знам как точно си го яхнала и какво правиш, но за нея знам, че морето, Швейцария, Македония... Общо взето експлоатира го здраво лятото. И тя много стъп, даже отпреди мен го експлоатира това така лято. Така ли? Давайте поред тогава. Как успя и какво прави по всичките тези места? Ами на едното място, всъщност в България, снимах новото си парче заедно с 100 кила. Няколко дни след това заминах за Швейцария преди от най-добрите ми приятели. Бях му на гости. Прибрах се отново за един ден и заминах за Македония. Там пък трябваше да имам концерт за Валя. Нямах концерт, но пък си изкарах много яко. Бях с приятелки и си прекарах невероятно. Прибрах се отново за един ден и отново заминах за море. Сега пак съм един ден само заради вас. Много ти благодаря, Маги. Винаги си добре дошла и много те харесваме. За твоето лято мислях, че те първа ще започне, защото Ваня, знам, си го експедирала някъде за дълго време. Да, Ваня, много добре. И съм обещала на децата да им направя едно хубаво лято. То започна наистина още в началото на юни, като отидоха, закарах ги при баба им, бяха малко в Загреб. Те така, бабите са в Загреб и в София, не така, на къща, там. Да. И седяха там около месец. Ходихме и ние вече на един остров в Хърватска, който много си обичаме. Но съм планирала едно море тук, на същото място, всъщност, където е сниман клипа на Маги. И после пак малко към Хърватска и Италия. С тях? Да. И добре, при толкова баби не можеш ли малко и да отдъхнеш? Ами да, ама те са големи вече и са ми компания и обичам да си обикалям и с тях. Така да кажа, сме си приятелчета и като обикаляме, така ни е по-хубаво заедно. Така, оставям ги при бабите, ама и с мен като си ми е така... Чудно. Да. Сега. Дай малко за музика, Майки. Ей, чуваме, ново чуваме. Ново парче, чуваме. Скилата, аз казвам ново, но разбрах, че то всъщност сега излиза и за всички нас е ново, но за вас двамата още не е ново. За нас двамата е много старо. Поне на 2-3 години е. Поне. Даже нямам спомен кога за пръв път... И защо не видя бял свят на Маги до сега? Ами нямам идея, просто така са стекли обстоятелствата. Правихте други неща. Не, всеки прави някакви други неща. И в един момент аз просто много усещам това парче. И изобщо в момента, в който чух само музиката, преди 2-3 или 5 години, не знам преди колко време беше, когато ми го пусна Явор, и аз наистина се влюбих и в същата вечер, в която той ми го пусна, аз измислих половината част от куплета. Половина част от песента горе-долу. И това лято бях решила да направя едно друго парче, да пусна едно друго парче за лятото. Но така се текоха обстоятелствата, че не успях да го завърша. И му казах, абе дай да се видиме, имам идея. Видяхме се и му казах, искаш ли да го завършим това парче? Той вика, давай да го завършиме, да го пускаме. И с него всичко се случва просто с лекота. Адски бързо, много, наистина много спонтанно, много лесно. С него се работи много лесно. Ох, поне чакай, аз работя много лесно. Искам да те слушам, обаче много се разсеявам. Добре, бе. Това не е моето дупе. Правиме, айде, добре. На друго място е моето. Кажи какво... Какво направи? Каза, че Жени е виновна по някакъв начин за тая твоя форма. Ти не, че преди беше, нали, в лоша, но сега... Тя е дозавърши. Какво направи с нея? Ими един ден просто ме включи в една група. Да, събрахме се така една група, както ми си казваме, отбор, такова тези емотиконките, кросанчетата, където са в... Да не използваме другата дума кифо, ни им казваме кросанчета. И започваме да тренираме, защото е много хубаво, когато отидеш в залата и всъщност не си сам и има някой, който така те съпортва. Ставаш от тинта, спи ти се, обаче се сещаш, че останалите ще са там и някакси си казваш, не мога да не отида, да не умираш от срам, защото всичките базикат не, че не си станал. Или че си закъснял. Да. И някакви разни такива неща. Така че се събрахме много готина група и си потренирахме цял пролет до лятото.
И така я вкара в тази форма. Да. Тя си се вкарва сама, тя си тренира. Аз това казах, че тя вече много време е в прекрасна форма, но сега знам, че още по-виждам, по-знам. Ти вади очите. Просто не съм била никога в такава форма. И наистина, основната причина е това, че тренираме наистина почти всеки ден. Аз пропускам, може би, един или два дни. Пропусках, защото последните 2-3 седмици въобще почти не съм стъпвала в залата. Трябва и почивка. Трябва и почивка. Сега си почиваме. Направили сме ги тестела. Да. Сега аз просто ще... Да. После пак. Да. Не, Жени, ние за теб говорим, защото те виждаме в клипа, но на Жени виждам... Тя се ти отворите профила и просто... Да. Тя е нашата машина в групата всъщност. Тя няма нещо, което да не може. Сигурна съм. Да. Малко обаче покрай този клип имало е проблем някакъв, а без с... Не, от толкова време сте близки, са някакви проблеми. За първия ни разказа Маги предния път как си катастрофирала точно преди снимките. Това също го бях забравила. Но и сега имало проблем, който не е свързан с теб, но пак не си е гримирала. Тя толкова всеки път... Да, те смениха дата няколко пъти. Не, просто така да е писано. Ние да не се случва, но все пак успях да й помогна с нещо, което всъщност... С нещо. Какво тя така го казва, все едно нищо не е направила. И аз просто е така, защото си споделяме някакви неща, пишем си и аз казваме, не, просто вече викам, не издържам, просто всичко вече се срива. То наистина, до деня преди снимките, всичко беше ей така каша, постоянно се проваляха някакви неща. Изключително голямо напрежение имах точно преди снимките. И аз си го споделям това и тя казва, ама чакай сега, аз тук имам една идея, явиш тия снимки, явиш това дали ти харесва. Аз викам, чакай да видя. След малко се вършим и тя, ами аз вече и писах на едно момиче от комплекса, в който снимахме. Просто наистина стана адски бързо и тя е човека, който направи така, че това нещо да изглежда да сме там, да сме на това красиво място, да срещна уникални хора. Уникален екип. Приятелите? СОС, Жени. Ама тя просто реагира. Първо си срещнала днес. Да, Слава Богу. Какви неща и колко бързо. Килата, разбира се, е бил забравил, че има снимки. Ма разбира се. Ние се чухме 3 дена преди това. Той каза, да, Маги, няма проблем. Ще дойда. После става в деня на снимките, става 11-12. Аз знам, че спя до към 12, защото преди това бил на участие. Пиша. Първо да не звъня, пиша, не ми отговаря. После звъня, затварям. И след това вдигна и каза, ами ние не искали сме на снимки. Аз казах, да. Добре, и сега ще дойда. Дойде, снима. Ама буквално за час и половина, два е снимал. Имахме всички нужни кадри. Не знам как го прави. Той просто е... Ей така, идва. Чудене. Да, идва, свършва си работата. И това е. Ще имате участие скоро с него в Петък имаме Търново. В моя роден град, Велико Търново, така че всички, които са там, ги каним да ни гледат, да се забавляваме заедно. Ще ви гледат и ще се забавляват. Жени, сега чува се как те попитам, като знам, че имаш два проекта и нещо не искаш от суеверие да говориш. Поне нещо няма ли да кажеш? Да, стартирала съм две неща, явно лятото е така, освен, че се забавляваме и го взимаме с пълни шепи. Много отдавна си имам една моя мечта да си имам нещо мое, така да кажем, свързано точно с бюти сектора, но наистина от септември-октомври се надявам всичко да е готово. Добре, по-немалко гримови ли ще се кажи нещо? В тази посока е много топло пари. Да. Така че от есента се надявам вече да мога така да го освободя и всички, които имат нужда от това нещо, да му се наслаждават, защото е наистина в помощ на дамите. И сега в тези времена, в които живеем, въпреки че сме ту затворени, ту свободни, аз съм на мнение, че трябва винаги да се грижим за себе си и да се чуят това, да ни кара да се чувстваме всъщност добре. Значи, да си идва, ако обича Ваня, да поема децата, за да можеш ти да реализираш проектите, защото в края на краищата... Да, така. Еми и той малко така се взел с работа, така че... Добре ли е той? Всичко наред? Всичко е наред при него. Добре, разделили ли сте се толкова дълго? Разделили сме се вече веднъж пак за толкова, така че... Ще го преживеете. Свикнала съм. Да, сега вече тогава с едно дете, сега с две, ама поне са по-големи и мисля, че се справа. Някой път ти го остави така за дълго с децата и се оправи той. Това си замислих, да, като се върне той, дали да не избягам аз на някъде и да го оставя да види всъщност на мен какво ми от другата страна. Момичета, много ми е хубаво, че сте тук. Сега ще ви направя капитани на два отбора и ще изиграем една готина игра, квиз, в който ще се включат и зрителите ни след рекламата. Супер! Това беше при
Чудесно! Чудесно! Много ми харесва, въпреки че трябваше между капитаните да я даде престрелка, но и Санди ми харесва. Жени, добре, заканете се, както си му реда, кой започва пръв, ще теглим ли жреби или... При две дами и капитанки ще трябва и жреби. Ще трябва да се тегли жреби, няма да отстъпи нито едната. Добре. Ние сме ни такива състезателни. Сега ще, който изтегли розовото лище, той ще започва пръв. Айде, казвайте. Е, така ли? Страха по себе. Виждаш ли какво значи очакването? Тя просто си сложи ръката отдолу. Така е. Добре започвате, дано и така да продължите. Първа категория на опитни факти за скандалите в музиката. Слушайте въпроса си. Така, на какво се дължат обтегнатите отношения между Eminem и Michael Jackson през 2004-та? Конфликт на расова основа. Eminem унижава Michael Jackson в свой клип. Конкуренти са за сърцето на Лиса Мари Пресли. Майкъл Джексън обърква името на Eminem в интервю. Е много лесно, е много лесно. Хич не е лесно, нарочно така говорят. Така говорят. Сега на расова основа е най-скучно. Най-банално. Смисъл много е да. Като не да унижава. Значи аз се колебая между Б и Д. Ама имаш ли идея за това парче, в което нещо прави? Ми не се срещам, имаше в този... В Slim Shady нямаше ли да имаше едни такива моменти? Да, бързо пее, че аз не мога да разберам. Да, просто не съм. Не имаше там някакви... Ама дали може пък да ме обърка името? Той ми не слава. О, това да ти сбъркат името, по-лошо има ли от това? Все едно Рени Джаферович, стане тъпо. Да, ето с Ваня Жени го бъркат непрекъснато и тя за това. Може Eminem да го иронизира в клипа си и после Майкъл нарочно да му е объркал името и да... Да, едното Жени, това от кого означава, че трябва да дадеш Бе? Ми аз съм между Бе и Де, обаче не знам. Дай да стреляме. Бе ни казваме. Бе. Казвате Бе, вие някакво предположение? Аз мисля също, че Бе имаше един клип на Eminem, който със сигурност той се прави на Майкъл Джексън. Дайте да видим верния отговор. Мисля, че Слин Шери беше и клипа, ама... Браво! Браво! Просто беше много лесно така. Анди, абсолютно си права. Това е през 2004-та в клип на Eminem, в който той имитира Майкъл Джексън. Седнал на едно легло, на което подскачат малки дечица. В края на тая мила сцена на Майкъл Джексън му пада носъм. След това Eminem се прави на Мадона, пали косата на Майкъл Джексън и повръща върху него. По-късно Майкъл Джексън тича гол по улиците, гонейки Парис Хилтън. Разбира се, Майкъл Джексън е дълбоко оскърбен. Казва, буквално нарича клипа хомофобски, оскърбителен и безчувствен. Иска да бъде спрян, да не се излъчва, показва никъде. Това не се случва и съответно става абсолютен хит. Да. Еми, да. Такива неща се случват. Да. Беше много хубава песен обаче. Да, беше така. По нашите детски години и така. Но... Година хубава. Да, ми да. Ето, виждате кадри от въпросното видео. Хайде да видим сега, да не го гледаме целият клип. Ако искате вашия въпрос, Илка, слушай. Как Sex Pistols правят своя скандален пробив благодарение на Freddie Mercury и Queen? Печелят конкурс с песен на Queen, явяват се на интервю вместо Freddie и групата, приписват си авторство на някои от песните, сбиват се с тях по време на концерт. Ами Илка, това от твоето детство до сега беше нашето. Така да те можеш да си спокойно. Моето детство е Аспарух Лешников, в смисъл 50-те, 40-те, там някъде. Не, Камък Фарух просто, ама... То добре, че не е Ханко, брат. Да, губите ценно време за разсъждения. Колеги, съберете се, кажи им. Според мен е Б или Д. Явяват се интервю. Буквално. Едно от двете. Нещо по-скандално трябва да е. Или е Б, или е Д. Авторство на някои песни. А що пък да не печелят конкурс песен? И малко скучно ми се струва. Куин да се сбие с някой абсурд. Значи сигурно е Б. Не, те всичките са вишисти. Аз познавам вишисти, които се пият. Вишисти, музиканти, но не музикални вишисти. Стоматолог, астрофизик и т.н. Печелят конкурс с песен на Queen. Да се приписват авторство е много банално, според мен. Според мен е банално. Да, грубо, много грубо. Или се явяват на интервю. Ама си представям как... Юка, ти понеже каза за звука. За звънеца, да, сега може да го чувате нещо. Не, ми ще не сме чули. Юка? Добре, пуснете го пак. Трябва да изберете нещо, мили, приятели.
Аз си мисля, че... Маги, може да взимаш еднолично решение, само да ти кажа. Повечето случаи, като има 4 отговора, винаги най-скандалното нещо. Дай по инстинкта си, ти си капитан, каквото искаш, казваш. Маги, чакам тебе, ако да видя. Аз съм отборен играч. Маги, давай. Няма значение. Давай, Маги. Вие за кое сте? Отборът ти сме. Ние сме с тебе. Хайде, бе. Дигни, вдигни. Какво ми каза, само не чув? Бе. Хайде, бе. Така. Ай, хайде да видим верният отговор. Бе, бе. Те казаха бе. Аз мисля, че а. Точно така се случва горе-долу в детството на Юли, както каза Никол, 76-та година. Куин вече с Звездия, Секс Пистълс, свирят клубове, известна група за някой, но в никакъв случай не с кой знае каква популярност. Куин трябва да отидат на едно интервю в популярно ранно вечерно предаване, което се казва Днес, но в последния момент казват, че не могат да отидат. Защо? Защото Фреди Меркюри е на зъболекар. Те зъби трябва да се поддържат. Така е. Тук съм съгласна. Но имат една звукозаписна компания, която казва веднага, защото се случва в последния момент, че ще изпратят друга група. Другата група е Sex Pistols, пращат лимузина, която да ги вземе от репетиция. В момента, в който се качват в лимузината, почват да се наливат с алкохол, безобразно. Това продължава и в студиото. Излизат видимо пияни в ефир. Започват да ругаят, да говорят нецензурни неща, наричат дърт мръсник водещия, който прави комплимент на някакво момиче. Той прекъсва предаването, изгонени се, отнасят доста негативи, но пък и се превръщат в много харесвана група с имидж на лоши момчета. Кара 70-те пънка просто е номер едно, края на 70-те. Да, но те по това време не са такава популярна група. Благодарение на това добиват тази популярност. Ми скандалът продава. Точно така. Може любопитни факти за храната. Тук си мисля, че ще ги смажете, нали? Така е, да. Тя Маги не яде. Хайде да видим това е водещия всъщност на това, което ви казвам. Тук никой не яде, обаче. С каква цел са измислени известните в САЩ крекери Греъм в началото на 1800-ната година? Да ограничат плътските желания, да унижат английския монарх, да служат като разплащателно средство, да бъдат заменени за индиански скъпоценности. Крекерите Греъм, 1800-ната година. Това е твоето детство, Гал. Това е даже юношество. Аз помня ледените сокчета само и не помня. Е, добри бях. Аз съм за разплащането май най-много. Аз съм за плътските желания, винаги ме бъдеш. Аз съм за скъпоценностите. Защото толкова много се прави секс, че за да има какво да правиш ръцете си. И да ядеш просто. Ами вечер всички това правим пред телевизора. Е, защо трябва пък да се ограничават плътските желания? Най-абсурдно е да служат като разплащателно средство. Да, има и за това. Или разплащателно, или с индианците там тогава. Книги индианците, според мен. И какво те нати три крекречета, дай ми да старя си. Ако е било някакъв много гладен период. Не знам, за мене, според мене. Най-абсурдно е, а тук обичаме абсурда в нашия квиз, за мен е ценно. Не, най-абсурдно е А. Аз съм за твърдо. Твърдо съм за А. Най-абсурдното е А. Все е малко по-приемливо. Не, аз съм за скъпоценности. Ти взимаш решение. Орел, рак и риба. Гледай се, аз не мога да взимат решение. Орел, рак и риба. За мен е це. Няма човек, който да тропне по масата, Жени. Не, няма човек, който да тропне и да каже... Жени, ти си смела. Тук... Имаме два камце. Вземе и решение и това е. Какво? Къде отидохте? Це. Еми не е С. Еми разбира се в грешната посока. Еми не е. Ей, тако! Вие някакво предположение? Аз съм плътските желания, според мен, както Жоро каза. Аз съм Д. И аз съм Д. Ние с кризис на скъпоценности. Не знам. Жоро е невинен. Дайте да видим верният отговор. Да, миначе плътските. Каза ли? Слушате! Жоре! Този човек, безумен, който създава тези крекери, ето го виждате го така и изглежда, Силвестър Греъм се казва. Той е един от първите привърженици на хранителната реформа. По това време, как мисля, че Жени изведнъж, не знам защо. Освен всичко останало,
така, той е Божий човек, свещеник, който е абсолютно против всичко плътско. Никога не е правил секс, мрази секса, привърженик на вегетарианството, което по това време е било заклеймявано като много вредно. Лекарите са казвали, че са отровни зеленчуците и плодовете, а виното и месото са тези храни, които гарантират добро здраве. Той се опълчва срещу това и разбира се, срещу всичко плътско твърди, че въобще секса води до главоболие, епилепсия, всевъзможни проблеми. Създава едни крекери, безвкусна простичка храна, твърдейки, че простата храна води до целомъдрие. Призовава всички да ядат такава храна, когато получат някакви плътски щения, да застават на студено, да правят обливания с студена вода, да спят на студено, на отворен прозорец в спалните и в никакъв случай да не се отдават на сатаната и на такива желания. Всъщност казва, че създава бисквитите крекери, за да излекува мастурбацията и да почи... Казах ли ви да има какво да прави с ръцете си, ма не слушате опитните хора в Жоре, дай да тук разчитах много на вас за този въпрос. Дайте сега да ви видим вас, Маги внимава как се храни, слушайте. За производството на какво конкистадорите са използвали авокадото? Ракия, мастило, опият, парфюм. Ракия, естествено. Вижте сега, авокадото няма миризма. Да, точно. Няма мирис. Обаче пък е мазничко парфюма, има нещо мазничко. Да, има. За обаче опият. Хора, като ферментирате ни плодове, какво се получава? Алкоголи. Ракия от авокадо. Ракия от кактус. Чакай, в ракията трябва да има сладко, авокадото не е сладко. Не е сладко. Така, да. Добавя се захар. Добавя се. Сега па и захар ще ходя да търся. Мастило. Ма много си специална. Ами не мога, аз като правя ракия, само авокадо имам. Така ли? Не мога и захар. Чакайте малко, значи концентрирайте се вие двамата. Опият, аз като ям авокадо... Ме ти става толкова готино, че... Знаеш колко авокадо трябва да изядеш, за да докараш 100 грама ракия? Хора, нямам никаква идея. Според мен е това. Мастило. Хората са видели свободата, отишли са в новия континент. Що те мазли? Ние имаме отговор. Ама... Не, то не е толкова чак зелено. Не е концентриран цвет. Да, не е, вярно. От едно листо може да извадиш много повече пигмент, отколкото от едно авокадо, според мен. Конквистадорите, тия. Тия па е хубаво. Испански завоеватели на новия свят. Не, няма да отговорите вместо тях по време, да излече така, че... Стреляй смело! Ние сме с теб. Каквото кажеш, ние сме с теб. Аз нямам никаква идея. Маги, трябва да избереш нещо, мило, каквото ще да видя, че никой не знае, избери нещо. Маги, помощ трябва ли ти? Да, трябва ми. Давай, стреляй! Маги, вдигай! Маги, вдигай! Маги, че е времето! Маги, стреляй! Чакайте, добре, чакайте, ракия, ами... Анди! Не. Стреляй, каквото искаш. Хайде, ракия. Имаш табелки пред теб, добре, опият. Отговор. Не, добре, каквото кажеш. Чакай! Казвай наистина. Чакай! Се е грешно. Отговор. Се е грешно. Бе! Ние казваме Бе. Вие сте Бе и сте много прави, но те знаехме. Това потъмнява и можеш да пишеш с него. Да. Вие хубаво избрахте верният отговор, но не е това причината. Цял живот слушате с авокадо. Че конквистадорите гледат какво правят индианците и забелязват, че ползват костилката на авокадото, това е голяма семка вътре, която има една млечна бяла течност, оставена на слънце, тя потъмнява. Така те я използвали за багрило. Започват да използват конквистадорите за мастило и до днес има документи съхранени, написани точно с това мастило. Тя става червеникава, до наситено кафяво понякога. Ето, виждате в момента с такова мастило се работи. Може да се използва и за багрене на дрехи. Така че ако решите да си боядисате дреха, няколко костилки трябва да сварите и ще се получи за текстил. Да, изложихме се. Но и до ден днешен съхранени документите, писани с това мастило, без да има никакъв проблем. Алкохолно опиятна. Добре, резултата пак е... Любопитни факти за интернет търговия. Ето, много готино. Какво е първото нещо, продадено през eBay? Стара консерва грахова супа, щупена лазерна показалка, кутия с презервативи, пълна колекция от съчиненията на Шекспир. Тия с презервативи да си купиш по интернет, защо ти е... Да, стана много популярно.
щупена лазерна казалка. Защо пък щупена да я продават там? Ма тя вече е вдигнала отговор, или? Да. Ти го знаеш ли? Аз така мисля, че е да. Али? Да. И аз съм да стелем да консервирате. Тя взе нещата в своя ръце. Тук много Анди Уорхол. Не, ще пак не виждам. Ами, тъпи, аз въобще не виждам. Не виждате ли стара консерва грахова супа с чупена лазерна показалка, кутия с презервативи, пълна колекция на Шекспир съчинение? Не са там толкова интелигентни, те са Шекспир да почнат. Не, също, чакай. Ма чувала ли си го или интуиция? Да, мисля, че да. Ако си го чувала, значи си на прав път. Чакай сега. С презерватив, чакай. Не, не са презервативи. Аз съм взял Б. Аз съм го чувал някъде това. Но... Счупена показала. Давай, стреляй, каквото ти подсказа първия път интуицията. Аз съм за Б. Ами дължите един отбор, между другото. Аз ми ще бъркам платформата. Платформата бъркаш. И в Амазон да не се бъркаш. Ти мислиш за дискети, нали? Добре, избирайте нещо, за да... Аз съм за Б. Тик-так вече. Тик-так, вдигай, вдигай, Жени. Вие толкова много се мотахте до сега. И ти си права. Ние да убием и ти си права, но вдигни, ако искаш все пак нещо, изберете и да видим. Да. Аз май съм за. Айде, колеги, само два въпроса сме минали мина половината време. Интересна подръка, че е щупена. Ти не си за це, мен това имам ти, не, имаме ти пълно доверие. Жени, стреляй. Бе, Жени, бе, послушай ме. О, не мога. Какво е? Бра? Вдигай, вдигай. Супена лазерна показалка. Не, не е това. Дайте да видим верният отговор. Ексто с тази интонация. Стара. Това е истината. Не знам за граховата супа откъде идва. Да, да, имаше. Но Пиеро Мидиар се казва човека, не този, а човека, който създава eBay и пуска за продажба счупена лазерна показалка. Това се случва през 95-та година. Оказва се, че още същия ден тя е купена за $14.83. Той решава все пак да прати мейл на човека, който е купил, за да разбере наясно ли е той, че купуваш чупен продукт. Да, човека казва, отговаря, да, точно такъв ми трябва. Такава показалка ми трябва. Всичко е наред. Той вижда хляб съответно в цялото това нещо и днес знаем, че бая хляб има в, в eBay. Да. Когато празнуват 20 годишнината си, се свързват с този човек, записват видео с него, който казва, че още пази показалката, която е купил. Защо я купува? Защото по това време били много скъпи въпросните показалки. Той решава, че ще си купи, има такива умения, технически две счупени и от тях ще направи една. А, той и майстор. Това е причината, пази си и до ден днешен тази показалка, която е купила. Боже, боже. Е, това искам да кажа и аз за верния отговор. Вижте, вижте вашия въпрос. Какво успява да продаде по интернет британският певец Джеймс Блънт? Мустаците си, дядо Коледа, сестра си, фобиите си. Е, хора... Ей, много е яко да продадеш сестра си. Да, и аз това си мисля. Да! Вече имам сестра, но сигурно е много яко да продадеш сестра си. Дядо Коледа да продадеш, представяш ли си? Някой тук има ли сестра изобщо? Не, затова е много яко, казвам. Не, никой ли няма сестра? Е, той е някаква шега, точно заради това. Ние тук нямаме. Юли има брат. Фобиите си е някак... Жени, освобождаваш се от фобиите си и даваш пример за ментално здраве, примерно. Продали сме ги. Или мустаците си. Мустаците си пък има комедиен елемент. Нямаме опит с тях. Дядо Коледа не може да го притежава, защото какво право Джеймс Блънт ще продава дядо Коледа? Защо не? Представя си дядо Коледа. Той няма авторски права над него, че да го продава. Кой има авторски права над него? Еми точно за това. Вижте сега, тъй като никой от нас тук няма сестра, явно сестрите са продадени. Това ми звучи брутално. Е, защо? Грубо ми звучи. Много хубаво. Много грубо, не. Стаята си става само за теб, играчките си само за... Аз мисля, че най-редно е да предадеш сестра си. Това е. Продължвате пак в eBay, ако това ще ви помогне. Е, добре, в eBay където иде. Аз съм между мустаци и фоби. Ама каквото казвам. Аз съм за сестрата. Между дядо Коледа, сестра си, може мустаците на дядо Коледа и фобите. Айде, стига, губим време. Айде, добре. Сестра си. Айде. Кво избра? Сестра си. Сестра си. Някакво предположение ви е? Ми аз мисля, че сестра си някакъв странен британски хумор е проявил. Толкова идиотски. Аз мисля, че Никола не знае колко скъпа може да бъде една сестра. Не знам така. Защото няма такава, но явно Джеймс Блънт знае, че може да е много скъпа. Yes! Браво! Браво! Аз като едно, те викам...
Прибира се от първото си голямо турне, Джеймс Блънт, живее по това време в един апартамент с сестра си, заварва е потънула в сълзи, защото трябва да отиде на погребение в Корк, което се оказва твърде далечно от мястото, Ирландия, което са те, и тя страда много, че няма как да отиде. Той, за да й помогне, решава да пусне обява в eBay и тя е следната. Девойка в нужда спешно се нуждае от превоз до Корк. Десетки мъже се наддават за това да я закарат до Корк. Накрая печели човек с хеликоптер, който идва, взима я и я закарва до Корк. Днес те двамата са щастливи жени. Ти имаш хеликоптер, е лесно свалката. И така. Така че някой, ако иска нещо да го обявим в eBay, да казва, ако го е закъсал с превоз до някъде, виждате каква красива развръзка. Да, добре, аз за тази жена с плуване щех да стигна до Корк. Ема, как ще я закараш до... С плуване? Ще едно са разсе. Съвременни всичко ще изпуснете. Добре, какво до тук сте? Гледай как вървите само. Неопитни факти за летните работи на звезди. Айде да ви видим. Каква работа се избира за лятото Мик Джагър, докато е ученик? Изнася спектакли в дом за възрастни хора. Помощник химик в завод за лекарства. Гардеробиер в стриптиз клуб. Портиер в психиатрична клиника. Мик Джагър. Чак сигурно ви видим. Химик има логика, защото е по-нататък в кариерата си занимава малко с химии. Може да се образова. Завод за лекарства. И то точно в лекарства. Чакай, гардеробиер, стриптиз клуб, те там нямат дрехи. Какво значи гардеробиер, стриптиз клуб там? Имат се голи. Те са на входа, си ги оставят. Така, аз съм или за химик, или за портам в психиатричната клиника. Това беше в рубриката на Стасия. Е, беше, напомни ме. Или А, или преди една година. Или айди де беше. Вие сте го чули това, да. Гардеробиер, чакай. А какво беше? Психиатрична клиника. А, изнася спектакли в дома за възрастни хора или портиер? Не е албак. Мисля, че е портиер в психиатрична клиника, поне така си мисля аз. И на мен там ме влече. Портиер. Добре, айди. Резервативите, здрасти. Да. Мисля, че... Месец ти е свободен, айде. Мисля, че е портиер. Жени. Стрели, портиер, пък да става каквото ще. Обединени сме. Да. Сега така, като дори не ме попитаха дали да дам друго. Ами добре, кажи. Имаш право. Дали да дам друго. Имаш право. Заради лошо отношение към капитан. Ако имаш подозрение. Какво ти искаш? Ема, хими. То звучи готино това. Бе, май там беше. Дигна го. Чакай. Краимаме. Дигна се. Ли е този? Еми, не знаем. Само ще ви кажа, че с верният отговор феновете на Мик Джагър днес си обясняват това как той може още да понася Кийт Ричардс. Нека да видим дали. Това е, това е, това е верният. Супер! Супер! Да, наистина е това. Като ученик се случва, когато съучениците му си търсят, намират работа, обикновено раздават флаери, вестници, някаква такава... Точно по детски спорта. Не сериозна работа. Той си намира работа като портиер на 4 часа в психиатрична клиника, взима 4 паунда на час, най-много от всички и е много доволен. А днес наистина се шегуват феновете, че така се разбрали всъщност как понася Ричардс. Да. Така. Както и си обясняват смисъл на парчето 19-тия нервен срив, да ме простят всички, не се сетих кое, но има такова парче. Ето е. Така. Ето това е. Я да ви видя с вашата... Гледай, това е просто велик човек. Дайте да видим сега вашия въпрос. Като каква е работила през лятото актрисата Меган Фокс преди да стане популярна? Крупие, доставчик на пица, раздавач на флаери с маска от костюм, спасител на плажа. Представете, да е била спасител. Най-готино ще е спасител, но е прекалено. Ти си най-така по киното. И крупие е готино обаче. Да, ама кой на едно момиче ще... Какво? Напротив, аз съм виждала. Значи флайерите според мен. Преди да стане популярна, значи... Най-абсурдно е или доставчик на пица, или флайерите, да. Да. Раздавач на флайери. Би било чудесно да е била спасител на плажа, но... Но това ще да се случи, ако Памела Андерсън ни беше отпуснала място. Тя не го даде, така че... Значи... Кое е най-безумното доставчик? Ми доставчик или флайери. С костюм. Спасител на плажа, трябва да имаш някакви умения все пак. Е, ние не знаем, че тя... Да. Бейлице, аз съм за цех. Раздавач на флайери и мен. Ние имаме време да ходим и си направим по едно кафе да се върнем. Айде, един път и ние три секунди. Магия, един път и ние свързваме.
Избираш С, раздаваш на флайери с маска от костюм. Айде да видим верният отговор. Пица. Пица, пица. Аз мисля, че... Вече, защото много ме познаваш. Така, на 15 започва работа в един фреш бар на плаж в Калифорния. До тук добре. Лошото било, че един седмица трябвало да слага костюм на банан, маска от знаете ги те дебелите и да раздава флайери навсякъде. Най-лошото било обаче, че този костюм лицето е било прорязано и се виждало в този банан. Съучениците я виждали и започвали зверски подигравки след това. Но както виждаме, как не сложи бали и по костюм на тая хубава жена? А, сега пък подигравки, а с учениците и да го... То къде е Меган, там и банан. Така че банан... Сега, до тук равно. Последен въпрос, който ще реши победителя. Любопитни факти за владетелите. Гледайте сега. Кой преследва Наполеон Бонапарт по време на лов и го принуждава да напусне засрамен с каретата си? Ято диви птици, разгневени проститутки, гладни зайци, недоволни селяни. Е, това пък го знам. Разкажи се, знаеш ли? Зайците се знам, че той има някаква битка с зайци. Нещо го беше станало. Ма на Крис всички истории с зайци са свързани. Да, и с Австралия беше при някакъв, който гледаше зайци. Да, в Австралия. Да ви кажа, върти ми се, че Наполеон има проблем с зайците там в някаква битка. Има проблем с зайците. Наполеон има проблем. Не, почти съм сигурна. Горе-долу се един ръст. Така че напълно може да... Мисля, че са зайците. Еми, щом ви обличам. Така ми се върти на мен в главата. А още повече гладен заек. Ти виждал ли си гладен заек? Не. Е, една поговорка гласи... Зайците, молите се, той дори се стряска там. Зайците са. Стреляй с тия зайци. По принцип, да, то бе още по-абсурдно. Нямаме ни пуха. Давай зайците. Давай за зайците. От ние сме за проститутките. Ние сте за проститутките, ако така сте и на вашия въпрос, загубили сте. Я, че изтръпнах. Зайците! Историята наистина е впечатляваща. Поразията е свършена от началника на щаба на Наполеон. Той трябва да отиде на организиран лов заедно с други хора в императорския двор. Огромно място, на което началника на щаба му решава, че ще пусне зайци, за да е сигурен лова. И Наполеон отива преди другите гости, слиза от каретата, готов да види всичко наред ли е да започне лова. И към него се втурват зайци. Ама се втурват към него. Оказва се, че началника на щаба е пуснал питомни зайци, не диви, които, виждайки Наполеон, решават, че идват да ги хранят. Той тръгва да се дърпа, да се маха, те тичат след него и свидетели казват, че той засрамен се е качил в каретата си и е тръгнал лова. Съответно се е провалил и нищо не е станало, но ето така. Миличките. Горкият. Бях убедена, че са проститутки. А имахме един друг въпрос. Как са родени зайците? После ще го разкажем. Той е въпрос, за да имате и вашия въпрос. Да го чуете. Гледайте сега. Сладкият Наполеон. Той метър и колко беше. Каква необичайна мода сред дамите става популярна в началото на 19 век благодарение на кралицата на Великобритания Александра Датска? Куцането, кихането, хълцането, пръцкането. Е, пръцкането си звучи много хубаво. Не, това да не е... Кихането или кухането? Кихането или кухането, не знам и аз. А куцането? Ако е била куца? Куцането, да. Куцането или... Ако е била куца? Или ако е била куца, или някакви токчета, ако са влезли и не мога да пожива време. Или нещо е станало на кръга и... Или е бил по-къс единият кръг. Да. Евентуално. Заложим една куца. Ама, вижте сега. Чайна мода. Зависи жената какви недъзи имала просто. И тя според мен си е превърнала недъзите в... Еми куцането. Куцането, викате. Ама коя е кралица? Как се казва кралица? Еми, ако имала проблеми с стомаха... Как се казва кралицата? Александра Датска се казва. Александра. Не се казва Александра Пръцка, ако това очакваш да чуваш. Хълцането. Добре. Или куцането, или хълцането съм. Или пръцкането. Или пръцкането. Аз съм си за пръцка. Или кихането. Абе, кихането никой не казва. За какво и да сте, трябва да кажете сега. Давай, давай. Куцане ли? Куцане, айде, ще сложа куцане аз. Добре. Избираш А, куцането. Хайде да видим верението. Сигурно е пръцкане. Спърденето. Много. Браво! Браво! Браво!
класира. Оцели го беше, знам. Еми, ти говориш. Наистина, много хубава игра направихте. Тя била законодателка на модата. Каквото е сложила, веднага се е копирала. Всички си правили нейните рокли, нейните дрехи. Поражда, обаче се разболява от артрит, следствие на което започва да куца с единия крак. Дамите от висшето общество решават, че това е много готино и всички започват да куцат. За здрав човек обаче това е доста трудоемко, неприятно и затова започват да си правят обувки, на които единия ток подметката е малко по-висока от другата. Излиза и такава линия обувки, която си се нарича куцането на Александра. Линията обувки, които са с единия ток по-висок. Поздравления! Не е нищо. Мили колеги! Да, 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 да,